Здравейте хора, аз съм Павел Чоха NXT. Да, ти го начукам. Това не си го чукам. Тук с мен са Джон, Емпресивекс, който е Ghost on Top и... Дани. Който е случайно сервер. Как ти не И тук сме на Фендергот. Ще скачаме с фулка. Не може да бъде. Аз съм с буквално от Фендергот фулката. Добре, И да, аз сега ще пия. в дупката да скачам. Аз ще скачам в дупката, да знаеш. Аз скачам. се скачаш ти? Една въпрос. Абе, ари бе, кой иска се фулка? Ти, аз направо в момента скачам и... С питки аз скачам. Кой иска се фулка, бе? Не ми викай, че скача, бе. И сега ядем голдън. Какви нужда от помощ, ма? Това аз чух. Павла, ти ще ти помага за пипето. Какво? Да, Ще му помага за пипето. Кой? искаш и помощ, ма. Това си добре. Така, Кой беше Айранка, бе? аз... Ох. Аз вече нямам нищо течи. Скочи ми фулка. Ела, хома! Къде бе? Скочи ми... Майко. Няма нищо да дойде. Лагна ми! Човек, лагна ми! Той целият сервер лага. Сървъра лага. Да, Който нямаше и... айде и лега ми изчезна, прекрасно. Това е просто най-безлагавия сървър. Кой искаше, бе? Абе, то Майнкрафт му е бъгнато. Дръж. Не може да ще убя, бе. Дръж. Той тук скочи. Дръж. Аз тук гоня някакво диамантено момченце. Чакай, не мърдай. Олеле! Чакай, стой. Дръж. Ей, то го бия! Аз съм до тебе, човек! Да, дойпто! Бой по това! Умира! Той изяра лек. О, аз паднах в... Охо-хо-хо! Хелп, той изяра лек. Кво хелп, бе? Аз съм тук в дупката, ти ми викаш хелп. Заседнал съм в дупка от пажина, той ми вика хелп нашия. Хелп ми вика. Гост... Ако трябва, ето ме да ти дам. Защото ти ми дай. Леле, мене ме потрошиха, бе. Не, мен не ми трябва, аз имам... Ето аз дадох на пред итемите, всичките. Луките, просто. Какво ме биеш, бе? Някак ме бие! Омага, аз съм в пажина, ще умра! Ало! Давам този заглуши. Майко. Яде голденка. Той ще умре. Аз съм бия инстант хелтка. Бия. Пажината ще го убия, докато съм... Той... Аз взех някакви фулчи, аз ти бягам. О, някой ми звъни. Аз. Проблем. Ох. Ало. Някак ми звъни. Човек, всички ми звънат. Аз не мога да снимам. Не мога да снимаш ти. Теб почти никой не смята за жив, бе. Какво нубче мръсно. То сега ще се откаже нуба. Да, ред карче, дореш ли в... Аре, лабе в дупката бързо. На 20 рубли ти са ми работите, ладно ме ги писнеш. А моите са на... А на мен ми се щупи всичко. На мен ми се щупи сета. Какво каза ред? Мене ми пише, че има бот так. Ето, който чакай. Дай си акаунта да ги репна. Чай, че те го дам в дискусията. То как беше ред карт? Фото или тъфо? Чай, ти го дам. Отидох на спаун. Жив съм. Това ти е парота! Не мога да познаеш никога, нали? Не бе! И да, хора, това беше, щупиха ми се панталоните на сета. Сега познаеш ли, бе? Но ясно! И... Кажи я как е. Чао! Не в клип, чао!